Здравейте, скъпи приятели, и добре дошли на моя YouTube канал Violet Evergarden. Днес е много специален ден, защото е 29 януари 2025 година и това е новолунието в Водолей. За България то ще настъпи в 14:35. Аз правя това видео 2 часа по-рано преди него, за да имате време за тези, които искате да манифестирате вашите желания. Но имайте предвид, че може да манифестирате вашите желания до 3 дни от пълнолунието и колкото по-рано го направите, толкова по-силна е енергията и ще се активизират и ще се сбъднат вашите написани желания и мечти, за което е хубаво да си вземете лист и химикал, да си напишете поне 7 желания, но не повече от 10. Новолунието в Водолей е свързано с личната свобода, с преодоляването на собствените ограничения, с нашата визия за бъдещето, с различни радикални промени, с приятели, самишленици, колеги, с групи по интереси, обществени инициативи, наука, та дори с астрология и таро. Когато пишем желанията си, това е много хубав и силен метод за манифестиране и по новолуние е най-доброто време да манифестираме нашите желания, цели и мечти, защото сега е най-подходящото време да засадим зърното на новото начало, на новите идеи, на новите мечти и цели. Така че направете го, имате доста време, не се бавете. Това е една много хубава техника за манифестация. Аз лично я ползвам и за мен работи. Другото, което е днес, е китайската нова година, която през тази година е под знака на зелената дървесна змия и тя е символ на мъдростта, трансформацията на личността, на личното развитие. Виждате колко са свързани двете неща помежду си и през 2025 година е точното време и най-правилното време ние да се заактивизираме и да трансформираме себе си в по-добра наша версия. Да израснем като хора, като личности и да сбъднем целите си, да действаме. Така че това е един съвет от мен. Ето тук съм взела една изключително луксозна колода карти. Това е златното таро. И съм я заредила предварително с лунен камък, поради днешната енергия. Сега, нека да видим все пак. Ето тук имаме луна, лунен камък и пеперудата. Пеперудата също е символ на трансформацията и какво по-хубаво от това да се замислим, може дори да си направите един списък с ваши качества или черти от вашия характер, които искате да трансформирате в по-добри версии в тях. Освен да си напишете тези неща, може да напишете и до тях какво ще предприемете, по какъв начин вие ще работите и ще работите да промените тези ваши черти от вашия характер и начина на вашия живот. Защото 2025 година е най-доброто време, в което вие да си подредите живота и да поставите едни радикални промени. Сега да видим и с помощта на нашите таро карти
Какво ще ни донесе новолунието във Водолей? Какво ще ни донесе новолунието в Водолей? Какво ще ни донесе новолунието в Водолей? Хайде да видим какво ни очаква. Хайде да видим. През новолунието във Водолей очаквайте да се завърти колелото на съдбата. Това е с Више, това е един от най-силните големи кармични аркани. В Таро очаквайте колелото на съдбата да се завърти на 360 градуса, да се променят ваши възгледи, ситуации и то да се завърти в ваша полза. Тоест, да получите един равноценен обмен, да получите това, което сте заслужили, защото тези от вас, които са давали, но не са получавали, тези, които са давали и не са били оценявани, сега ще се завърти колелото на съдбата, ще настъпи някакво по кулата разрушение и то е за добро. Защото ако до сега сте си правили някакви илюзии, искали сте нещо да се случи, градяли сте, може да е свързано с семейството или с хора от във вашето обкръжение, примерно някой партньор. Просто в момента съдбата ще ви покаже, че тези отношения не са били правилни и ще ви освободи от тях. За някой от вас може да настъпи някаква раздяла или да излязат някакви истини. Да разберете, че не сте били оценени и че сте давали повече, отколкото сте получавали. Но това разрушение и тази кула, това е за добро. Защото ето и с настъпването на Водолея и с трансформацията, с началото на новата китайска година е време да оставите и да оставим всички ненужни и неща, които не ни служат в миналото. Неща, хора, работа, контакти, приятелства. Много от вас ще видят лицата на истинските лица на хората около вас. Ще оставите фалшивите приятели в миналото и ще започнете да градите наново вашето стабилно ново начало, на едни стабилни основи. Ще започнете да планирате вашето бъдеще. За някой от вас може да е свързано с градеж на имот, на ново бъдеще, на преместване, примерно в нов апартамент, изнасяне, може да е под наем, може да е ваш дом, но искате да тежите на мястото си, да сте финансово стабилни. И тук виждаме дори и в работата, доста от вас най-вероятно ще сменят работата си, нещо ще стане на работното им място, поради което ще трябва да напуснат, да освободят и да си намерят. Между другото, ще си намерите много по-стабилна и добре платена работа за много от вас. Вау! Въобще виждам абсолютно радикална промяна, за да може да бъдете вие в по-изгодната позиция, нещата да зависят от вас, вие да преценявате на кого колко да давате. На кого колко да давате материално, на кого колко да давате вашето внимание,
чувства, емоции. Така, да видим един съвет. Един съвет, ето тук виждаме отдолу общия фон, е асото на чашите. Потенциал за любов, за чистота, за нова връзка. Новолунието ще ви донесе едни чисти, хубави отношения за тези от вас, които сте обвързани с вашия партньор. Може да стъпите на следващата стъпка, на по-сериозна крачка във вашите отношения. А тези, които са свободни, виждаме тук, че гълъбчето ще донесе любовта във вашия живот. Ей, колко хубаво! Това е общия фон. Да знаете, че ще сте изпълнени с любов. Ама то се завъртва колелото на съдбата от нересурсно състояние към това вие да сте човека, който определя, който държи контрол върху своята собствена съдба, върху своя живот, който той определя на кого колко да даде от вниманието, времето, ресурсите и любовта си. Не се тревожете, мили мои, за тези, които ако просто виждате, че тази връзка, отношения не е за вас. Не се чувствате щастливи. Настъпва кулата, скарвате се, разделяте се. Не се тревожете, защото има много голям потенциал да намерите вашата сродна душа тепърва през 2025 година и да започнете отношенията и връзката си на едни нови стабилни основи с визия за сериозни отношения, за общо бъдеще, създаване на семейство. Така, хайде да видим сега, много хубава въобще карта, да видим един съвет от картите Таро към нас. Един съвет от картите Таро към нас. Ами ето, радвайте се! Знаете ли какво? Доверете се на съдбата, на интуицията. Доверете се, че всяко лошо нещо ви носи нещо по-добро. Всяка затворена врата отваря нова. И празнувайте, радвайте се, социализирайте се, излизайте с приятели, съберете се с семейството. Тези от вас, които имате хубави отношения. Ето виждаме тук кулата, тук се разрушава, тук вече е изградена и стабилна, на стабилни основи. Всички празнуват, радват се. Тук виждаме даже подготовка за някой от вас. Фокусирайте се върху вашето емоционално щастие, защото виждам много хубави нещо ще празнувате. Може да е годеж, сватба, рожден ден. И ще имате повод за празненство, да знаете. И съвета от Таро е да се обградите от хората, които държат на вас, от истинските приятели и да отделяте времето си на хората, които си заслужават. Преценете кои хора са ви приятели, кои не, на кой можете да разчитате и кой доколко и какви отношения може да имате. Но е изключително позитивна карта, така че не се притеснявайте и не се страхувайте от промените, които ще настъпят, защото тук виждаме, че вие нямате контрол над тях. Това е от съдбата, от Вселената. Това са вселенски карти, те не зависят от нас, дори да искате промяна или не. Тя настъпва ето тук по кулата и по колелото на съдбата и това е за добро. Така че, скъпи мои, манифестирайте, фокусирайте се върху положителното, изчистете съзнанието си и започнете да пишете
новата история на вашия живот. Оставете всичко в миналото, изчистете дома си, изчистете контактите си, изчистете токсичните взаимоотношения, било то с партньор, с приятелства, социум, и се обградете с положителни хора, с положително обкръжение, а дори с работата, ако не се чувствате оценени, добре, достатъчно платени, просто не се колебайте да опитате нещо ново, защото виждаме тук стабилност и стабилност ще има и финансово, и любовно, и социално. Така че много хубави карти. Пожелавам ви прекрасен ден на всички, които го гледате, независимо кога. И не забравяйте, ако ще предприемате някакви радикални действия, хубаво е да започнете, нали, искате примерно да отслабвате или нещо, да кажем, да смените работата. Е хубаво да изчакате 2-3 дни да се появи полумесеца на небето и тогава да започнете да действате, защото тогава потенциала за растеж се отваря най-много. Благодаря на картите, благодаря на висшите сили. Амин, да бъде най-доброто за всички нас. Чао и до нови срещи!